нас масата е отрупана с новите футболни стикери на UEFA Евро 2024. А някъде тук е скрит само един стикер на легендарния футболист Кристиано Роналдо. Който намери Кристиано Роналдо пръв сред всички тези стикери, печели златна колекция от 16 стикера. Тези златни стикери. Нека да започваме! Хайде! Търсиме Кристиано Роналдо. Кристиано Роналдо. Къде е Роналдо? Ай, тук, ама! Да, не мради, бе! Ето! Стига, бе! Не, честно, аз го видях! Аз го взех! Ето го стикера на Кристиано Роналдо. Супер рядък. Целият ви футбол отбор е тук! Уз! Започни своята колекция футболни стикери UEFA Евро 2024 още днес. Купи си някой от тези пакове и попълни официалния колекционерски албум. Намери ги сега в павилионите за продажба на вестници и списания и големите търговски вериги като Фантастико, Била, Kaufland и Medio Relay, както и онлайн на ndbg.net.